Последни обиколки и се спирате при нас на финала. Последна обиколка. That's what you want to do. Because I'm happy. Clap along if you feel like a roof without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness. That's what you want. Последна обиколка. Браво! Защо за томболата? Вие може да си въртите цял ден така. Последна обиколка. Може да финиширате сега, защото ще ви очакваме за томболата след малко. Последна обиколка. Защото след малко ви очакваме на томболата. Готови ли сте за томболата? Честито? Така, още една рамка да снимки. И правда ще 10 друг за вода. Номер 2. Константин Фурнев. Аз искам едната голямата раница да дадем, искате ли? Вече. Така. Раница. За номер. И ако сегнат момче, ще я носи. И ще я бои. 55. Никол Кафолова. Искаш ли розова? Супер зеленото е идеално. Честито. Браво, Една касичка за парички и за съкровени желания. Отива при номер 30. Красимира Веселинова. Събирай си мъни! Искаш ли такава касичка? Татко, ти само в евро да пуска вътре. О, въже за скачане, страхотно. Я да видим кой ще подобрява рекорди. Номер 19 е Анелия Атанасова Пейчева. Пляскайте, тя спечели сега. Да. Я да видим. Едно усмихнато личице. Печели номер? Номер 36. Христо Йовев. Подвижен конкурс. Браво! Едно тефтерче за много прекрасни мисли, да си записва вътре и спортни постижения. Номер 1. Елена Христова. Всичките спортни постижения тук да не ти стигне. За една година да не ти стигне. Следващия, който печели рамка за снимки. Номер 53. Мария Лучинска. Браво! Заповядай. Така. Българското знаме отива при
Номер 25. Кристияна Герова. Пляскайте, пляскайте. Тук при мен има 4 усмихнати лица, които отиват съответно при Светомир Тонев. Пляскайте. После отива друго усмихнато лице при номер 46 Нина Гичукова. Браво на нашата състезателка, която изтърка асфалта от обиколки. Друго усмихнато лице отива при 51 Таня Тонева. И другото усмихнато лице отива при номер 30. Това е Христо Бояджиев. Следващата раница. Раница 32. Ако се падне момче, давам друг цвят. Здравка, пожалуйста. Тя не иска. Тя не завърши. Да! Тогава наказана да върти още половина обикол. Не може. Не заслужава. Здравко не иска раница, после иска да получи по една пред всички. Номер 37 е Йоан Добрев. Йоане, аз ще дам зачка, ти ми дай раница. Ето давам ти синя. Отива при номер 39. 39 е Габриела Иванова. Още едно тефтерче за спортни постижения, любовни бележки и всякакви пролетни трепети. Отива при номер Атанаска Николова. Тефтерчето. Зеленичко. Лексикон. Тип лексикон. Без химикалка. Аз съм го попълвал за въпросите. Номер 3. Стоян Милев. Рамка за снимки. Рамка за снимки отива при номер 68 Георги Стойчев. Българското знаме. Една значка с нашия национален флаг да си я носите гордо. Когато тичате за състезания, отива при номер 6 Атанаска Димитрова. Две тефтерчета. Съответно, при номера 31 Йоана Дели Папазова. При номер 9 Вяра Кръстева. Така, при мен останаха няколко усмихнати лица и последната раница. Значи, българския флаг отива при номер 8 Елена Апостолова. Елена. Вярвай. Още един български флаг. Да си го закачите гордо на тениска, на яке. Ани Петкова. Ани Петкова с българския флаг. Заповядайте. Така, и 3 усмихнати лица отиват при... Ще играете голямата награда. 26. Богдан Петков. За малко да ми разиграят и колата на търк. Богдан Петков. Богдан.
Къде? Богдан. Тогава отива при нашата чаровна асистентка. Ето това усмихнато лице. Благодаря. Така, опа. И последни две усмихнати лица отиват при... Благовест Молев. Заповядай. И още едно усмихнато лице. При 22. Ангел Калинов. Заповядай. Остана последната раница, не знам ако се падне на момче, си я сменяйте там. Не, само момиче. Само, не знам как ще се падне. Мария Тишкова! Мария Тишкова да се яви на старта на финалната линия, защото сме я напълнили. Тя си е тръкнала като малко. Ще я оставим на Мария Тишкова. Мария Тишкова пристига с бърза крачка. Тя си още със състезателния номер. Продължава към финала, за да си получи своята раница награда за изпълнението. Ние благодарим. Мария е млада майка и нейната дъщеричка. Не, ще тича, няма да ползва. Аз съм всичко от нас. Отново ви казвам, че имаме желание това събитие да правим бяга седмица тук в парк или нагоре в планината или на стадиона. Ключовете са мои. Да.